Приятно ми е. От колко години има клуб в Каварна? Шеста година е клуба. Създаден нов клуб. Преди това имаше стар клуб, но новия е от 6 години. Мотоклуб Бизони, МСС. Наброяваме 10 човека към момента. Били сме и повече. Това е към момента. Приятели много от различни градове. Ходим по тяхните събирания, по нашите откривания и така. Едно пожелание за всички колеги за този сезон? Най-вече безаварийно, защото всички, които сме на мотори, чакат в къщи. Някои, които не обичат и мислят за нас. Поздрав от Каварна, поздрав от Бизони. От колко години карате мотори? Тя е да ги изчисля от 90-та година. Карате или са воз? Не, возя се. Какъв беше първият мотор? Кавазаки LTD 454 от щатите бях си го взимал. С ремъчна предавка. На времето беше първия мотор, нали, тук в областта, който влезе с ремък. Много така атрактивен мотор. 91. От кой клуб се? Хан Крум. То е сдружение. Не сме клуб, не сме си мотосдружение. Хан Крум. Да. Едно пожелание за всички колеги за новия сезон. Да бъдат здрави, най-вече, да се пазят много, да карат разумно, много усмивки, много километри и много бензин в кръвта. Едно пожелание от вас. Широки пътища. За момичетата на моторите. Най-хубавите българки. Да бъдат. Караш ли са воз? Возя се! Що така? Не по моя вина. От колко години караш тогава? 93-та, значи 32 години. Какъв беше първият ти мотор? МЗ 151. Легенда. Да. После сменях. И сега от 13, 14, 16 години карам един и същи мотор. Който е? Honda Shadow 750. Красавец. Да, много е хубаво. Едно пожелание за дамите мотористки в България за следващия сезон. Момичета, не си мислете, че като се качите на мотор, светът е ваш. Не е така. Спазвайте си правилата, карайте си внимателно и бъдете на штрек, че улиците станаха много опасни, особено за мотористите. Пазете се. Едно мотоангелче тук фанахме. Колко години карате Добър мотор? ден. Не знам. Този ми е четвъртия, по 3 години на всеки. Смятай ги. Ти ми взе всичките въпроси. Едно пожелание за всички ангели на мотори в България. За всички ангели на мотори в България. Не карайте по-бързо, отколкото вашия ангел-хранител може да лети. Защото всеки ангел си има ангел. От колко години караш мотор? От е такъв. От социалистическо. А какъв беше първият? Срама е така. Помниш ли? MZ 251 TS. Диско спирачка. Модерна работа, да. Две думи за клубната мотокултура в България. Култура в България. По принцип е хубаво да има организация, с която и да се захване човек. От тая гледна точка е най-малкото полезно за цялото мотообщество. Най-малкото такъв тип събития организирани на... От колко години има мотоклуб Бълчик? 2007 година. Тая година 18, да, ставаме пълнолетни. Браво на вас, респект. Едно пожелание за сезона за всички колеги. Най-вече да карат с акъл, защото някой някъде ги чака да се приберат. Карате или са воз? Возим се. Возим се. От колко години са воз? От колко години? Сега то си е нов отскоро. И новичко. Какъв е новия мотор? Чакай, къде си? Да. Ти не гледаш към червения, не гледай. Той е опасен. И с такъв си смахваме тия пари вече. А ти от колко години си? Ами ние имахме прекъсване от 13 години и сега наново. На какъв мотор? Предния беше Ямаха. Предния сега? А сега е CF. О, те са банда CF мотота. Много Това е красиви. Яки са. Едно пожелание за мотомомичетата в България за следващия сезон.
Ох, нека всички ги пазят на пътя да са по-толерантни шофьори. Да пазят мотористите, това е най-важното. От колко години караш мотор? Бе? Ами, 20 години. Да не се возиш? Какъв беше първият мотор? Ами, първият мотор ми беше една явичка, 50 кубика. Много старо нещо. Много да, аз дете. Нямах парички, че едва ми събрах. Ама мечтата, да. Колко мотора си имал до сега? Доста. Как няколко? Не знам, поне 7-8 си. Кой е най-мощният? Ами, в момента не съм. Който е? Едно Сузуки 1000 кубика. Но пожелания за следващия сезон на всички колеги? Ами, без аварийна на всички и здраве. Гаси синия мотор. От колко години караш мотор? От 20. Какъв беше първият мотор? Балканчик. Най-мощният кой беше? Намето е. Едно пожелание за сезона за колегите. Ами, без авария. И по-внимателно. Гати кецовете. Откъде си купи кецове? От най-хубавия магазин. Където е? Варна! Адреса, моля. Към беше, бе? Колко години караш мотор? От 10. Ти си новобранка. Съм като старото куче Николай. Те Николай си за стари кучета. Едно пожелание за сезона за колегите. Ами, да са живи и здрави. Много безаварийно караме. Да. От колко години караш мотор? 15. Мале, кафтоното? Хонда? Кой модел е? Хонда. Много як. Супер. Не е много младичък, ама поддържа стила. Возиш се или караш? Само за возя. От колко години се возиш? Честно кажи. 5. Е, 5 станаха вече, да. Едно пожелание за мотористите в България за следващия сезон. Много безаварийни километри и в плътен вятър. Еми, всички да са живи и здрави, безаварийно само. От колко години караш мотор? 2 години. Честито! Сега ще ма караш да От колко години караш? Сега съм на 31, от 18 годишна карам. Да мълчиш за годините. Въиздарах се, нали? Какъв беше първият мотор? Малаготи Дракон 50 кубика. Браво! Какво беше? Някаква малка Ямаха, 250 и сега той. Това е първият? Сузуки. Като той е. Обаче оранжев, да, сега минахме на нещо по-тежко. Едно пожелание за момичетата на мотори в България. Безаварийно и да се кефят много и да внимават. Едно пожелание за колегите. Да са здрави, много пътувания и най-вече безаварийно. От колко години караш мотор? Ами аз съм на 18 години, карам от 16 годишен. Изкарах сега едно от начало и Така трябва. изкарах А2 вече. Едно пожелание за колегите. Ами желая на всички успешни сезони. How many years are you riding a bike? Too many. What was the first bike? Since 5th grade, MZ, The legend. 151. Yeah. Yeah. What the fuck is this? This is, I don't know. Кай честно. Бързо е. Кога го имаш? 2020. 2020, да. Новичък. Преди това какво беше? Единица. 2008. Още една легенда. Още една легенда. Много добра. Highly recommended. Едно пожелание за колегите в България. Може и на български и на английски. Ride safe, comrades. Ride safe. Първи впечатление от Оксо, Шарк Оксо, как беше? Перфектна, супер. Как ти е шума? Една идея ми е по-шумна, отколкото като е цяла каската. Как усещаш? Вътре като съскане или външния поток на... Чум вятъра. Вятъра се чува, да. Как е комфорта? Перфектно, само това, че една идея по-шумна. Иначе всичко друго е перфектно. С какво я сравняваш? С коя каска? С цяла каска. С цяла Шарк? С Предната ти?
Шарк мисля, че пак имах една. Някакви различни каски съм имал. Добре, благодаря ти. Едно пожелание за следващия... Аз ти благодаря за съдействието с каската. Да, винаги, за наши приятели и колеги. От колко години караш мотор? Поне от 10 някъде. Какъв беше първи мотор? Симсонче, разбира се, кой не е карал Симсонче. Балканчета нямаш вече Симсонче. Какъв е този сърдития приятел тук, кафе рейсър? Това е Бенели, италиански, и вече са китайски Бенелито. Последните италиански. Там вече е китайците. Изглежда брутално. Чувството за каране какво е? По същия начин, както изглежда. Емоция и... Това е, само емоция. Италианска работа. Да. За здравина няма говорим, за емоция. Едно пожелание за сезона за колегите? Всички са живи и здрави и могат да се пазят и да внимават. Двама председателя, как да не получим едно пожелание? Нали го казахме? Не изгледа. Много безаварийни километра на всички пожелаваме. И най-вече на немски сега ще каже. Guten Tag, ich grüße alle bulgarische Freunde, meine Kameraden und es ist sehr schön hier. Много хубаво ту в България. Мой дойче камера. Alles klar, България. Dankeschön. Карате ли мотори? Не, само разглеждам. А кога? Ще започне да карате. Скоро, надявам А возите ли се? Не. И това не. Само разглеждаме. От колко години караш мотори? 8. Какъв беше първият? Почнем с по-малък. Какъв беше първият? Първо 125 кубиков, после 1000. Браво, кой е хилядарката? CB 1000. Honda. Не думай. Най-грозния мотор е. Абсолютно незавършен. Да. Виждаш, грозна фаца, боята не е хубава, изтърква се лесно. Ужас. Само хубави думи за Хонда. Вие, господа, Хондачия, няма как да стане. гледали сме в TikTok, да. В двете крайности сме тук. Едно пожелание за колегите за сезона. Безаварийно каране и след всяко каране всеки да се връща здрав у дома. От колко време си член на клуба? 1 година. Yes. Здраве желая! От колко години караш мотор? 84-та. 84-та МЗ... Да, сигурно има. Аз съм на 70. Колко мотора си имал? Все още имам 4 мотора. В момента, че са 4. Две Кавазакита, едно МЗ и ТОС. От колко години си член на клуба Бизоне? На клуба съм 3-та година. Едно пожелание за всички колеги в България. Да изтраят колкото аз съм карал. И да се чувстват тъй, както аз сега се чувствам. Наистина е така. Моторите напомладяват. Не знам дали това минават крака, всичко минава, рамеле. Само като сега знам, че ще излизаме днеска и всичко вече минава. Да. Благодаря ти. Човека камера. От колко години караш мотор? 15. Какъв беше първият мотор? Honda Steed 400. Колко мотора си имал до сега? 4. От колко години си член на клуба Firewings? 2. 2 думи за мотокултурата в България. Знам, че ти си голям ценител на това. Ами развива се. Има развитие, почва да се сплотява повече в последните години. Мислиш, че е имало спад в клубната мотокултура? Не мога да кажа. Не съм забелязал поне в моите среди. А как не нареждаш в международно ниво? Румъния, Гърция, България, Сърбия? Имаме какво да учим още от тях. Имат доста по-стройни организации. И аз така мисля. Моите наблюдения са същите. А вие, млади господин, от колко години карате мотор? 20-тина. Значи си много млад. Не съм. Само така изглеждам. Къв беше първият мотор? Yamaha Mint. Сега последния? Последния не знам кое да кажа, тъй като са 3. Сега съм с Transalp. Да. И колко имаш в момента? 3. Нормално. Да.
като хване болестта. Така е, за всеки терен си има мотор, така че Едно пожелание за всички колеги в България за сезона. да са живи и здрави, безавариен сезон, много да се пазят, тъй като има супер безговорен шофьор на пътя и гъста до края. Безавариен сезон и по-малко дъжд.